Скъпи приятели, 8 епизод Сила БГ подкаст. Поканил съм изключително интересен гост, с който ще наблегнем на темата за възстановяване. И то не само масажи, а като цяло генерално възстановяване, защото възстановяването е, може би, да не кажа най-важният, но един от най-важните фактори за мускулна хипертрофия, като цяло за здравословен начин на живот. Венци Стоянов, основател на Международна асоциация за дълбоко мускулна терапия. Венци, здравей! Изключително е приятно, че прия поканата да гостуваш. Благодаря, за мен е истинско удоволствие, че най-после може в дълбочина и по-детално да разгледаме темата за възстановяването. Инициативата, която сте поели като цяло за тренировки, хранени, които са взаимосвързани, но също и неизменна част от това възстановяване е не само храненето, което е дълбоко свързано с връзката с неговото възстановяване, е реакцията на самия мускул, което изцяло допринася за изцялостната функция, по-добра функция на организма, като от здравословен начин за мобилност и прочее, всичко останало. Мускула, реално погледнато, трябва да е подготвен, за да приеме цялата тази храна, всички тези макронутриенти, за да може да започне да се възстановява. Възстановяването е, изгражда съответно и самия мускул. Оттам идват и абсолютно всички резултати, в смисъл положителни резултати и съответно негативите, когато ни полагаме достатъчно грижа за това нещо. И която е моята идея и цялата мисия, която се опитвам от доста, знаеш, от 5-6 години да наложа в България, която е доста слаба, да полагаме повече грижа за нашето тяло и да бъде като превенция, не вече след възникване на лични проблеми. То, честно казано, в България имам чувство, че няма човек, който се занимава с професионален спорт и бодибилдинг, който да не е минал през твоите ръце. По принцип да, и за голяма радост последните 2-3 години вече 80% от моите клиенти са нормални хора, които въпреки това дали са интензивно трениращи във фитнеса или хора, които имат нормален начин на живот, вече са и наши клиенти, на които успяваме доста добре да помогнем и да повлияем като изцяло за тяхното здравословно състояние. Сменям съвсем малко темата, защото току-що преди да започнем подкаст си говорих. Можеш да кажеш как казваш на биграми? Дебеле да наричам. По принцип всичко, което много от нещата съм научил, дебеля като цяло. Това си е нашия ръгон, че, който използваме. Знаете, че в една връзка между... Връзка, не го приемете като любовна връзка, в отношения между два мъже, винаги, когато има такива едва ли не обидни имена, т.е. връзката е изключително силна. На мен затова ми стана много интересно. Венци вика на мистер Олимпия дебеля. Това си пълничък. Колко? 150 и колко кила е офсизън? 163 кг. 163 кг, но поддържа една добра форма. Вече няма... преди години вече избегнахме голямата задръжка на вода. Здравословно се чувства много по-добре. Винаги е в един нормален хранителен режим, който не са, разбира се, на по-висок калориен прием е в момента, но поддържа се ниво и въпреки всичко си поддържа доста добри килограми. На сцена колко е? 134? 134 последния път изляза. 133 беше на последно на Арнолд Класик. Горе-долу се умява в тези граници. При него вече въпросът е до постигане на по-добрата сепарация. Ще изчистим доста от проблемите, които се бяха появили в последствие. И мисля, че скоро ще започнем подготовка за Олимпия. От колко време си имал в щаба? Вече 8 година работим заедно и доброко познавам всеки един детайл от неговото тяло. И затова съм най-предпочитен терапевт всички. Не, че той не работи с други терапевти, но просто заради големия размер, обем на мускулатурата. При един терапевт, който никога не го вижда, той се чуди откъде да започне. Дали от ляво, от дясно и как да се справи с едно толовище, което и си иска доста обработване като цяло. Защото аз често гледам сторите как си при него тренирате заедно. Еми абсолютно всичко, целият кръг сме затворили от самата тренировка, от самото хранение, плануваме си всеки един детайл като цяло. Обикновено когато се готвим за състезания, при него вече самата
подготовка на мускулатурата преди тренировка също се осъществява от моя страна. Не влизаме вече в такава голяма дълбочина. Горе-долу успяваме да отпуснем мускулатурата като цяло, с цяло да поеме повече кръв. Знаеш, ако дойде повече кръв, ще дойде повече хранителни вещества, което ще помогне за самото възстановяване. И групата, която ще тренира следващия ден, е подготвяме един ден предварително. А веднага след групата, която тренира в същия ден, веднага след нея абсолютно правим веднага възстановяването, което се явява непосредствено след тренировка. Това е най-добрият начин за два пъти достигане. На ден масаж. Абсолютно два пъти на ден, като вече зависи от режима, който спазваме и в каква фаза сме на подготовката. Добре, да. Окей. Малко избягвам от темата за биграми, защото не сме се събрали да коментираме биграми. То е абсолютен изрод в самият, в добрия смисъл на думата. Това е човек, който само единствено адмирации към него. Добре, биграми е разбрал, че трябва да полага тези грижи и усилия от негова страна, за да се случат нещата. Ние защо си мислим, че може да не полагаме усилия? Точно това е и това, което обяснявам на всички клиенти, не само Бикрам и всички останали професионалисти. Те минават лимита на техния капацитет за увеличаване на обема мускулатурата, точно поради тази причина. Защото когато успееш да кръвоснабдиш максимално мускулатурата, да докараш много повече хранителни вещества, да има повече кислород в кръвта, естествено това ще доведе до по-голяма хипертрофия. Съответно целият обем идва точно от правилното им възстановяване и правилното хранене. Затова стига той от тези големи. Някой си мисли, че те се хранят и изяждат по 5-6 кг храна. Не, напротив, Бикрам взима количество за храна, както аз, както ти, като всеки друг. Да, 2-3 хранения прави повече на ден, но количествата не са му огромни. Не взимат препарати, които максимално с милиграми на седмица или така от тези субстанции, които им са необходими за състезание, просто точно правилно възстановяване. Той, ако е изморен, той не отива да тренира. Той първо си почини, ще подготви мускулатурата за тренировка. Никога няма да тренира, няма да спечелиш повече, ако пропуснеш тренировка, напротив ще загубиш, когато тялото не ти е готово да осъществиш тази тренировка на пълен капацитет. Тоест, искаш да кажеш, че човека си познава тялото и се вслушва в него. Абсолютно. И това е съвет към всеки един от нас. Аз по принцип по същия начин, когато имам много дълъг, тежък работен ден, предпочитам да изпусна тренировка, да се възстановя, да си почина, ще я направя на следващия ден. Нищо няма да загуба. Ще дам повече възможност на мускулатурата да използвам неговия пълен капацитет. Това е цялата работа. Добре. Искам да започнем малко по-скоро от частното към общото. Кажи ми за асоциацията. Защо? Доколкото знам, си намерил терапията, която помага в момента. Какви са стъпките, които искаш да направиш? Разбрах, значи, че искаш. Асоциацията е права отново с голямото желание да се опитам да наложа тази методика с цел да помагаме на хората и да бъдем полезни. Преди няколко дена, когато си спомнеш, ти бях споделил, че аз просто успях да организирам семинар и воркшоп в Хонг-Конг, където никога не съм ходил само за 2 седмици. Тук ще ми е необходимо поне месец и половина да убеда хората да присъстват на това нещо. Тук става въпрос за самия интерес от самите терапевти, които искат да го практикуват. Успее ли да наложа техния интерес да полагат и да сдават една по-голяма грижа, една по-голяма качествена услуга към клиента, съответно и те ще бъдат търсени. Значи всичко е абсолютно взаимно и трябва да дам началото от някъде. Това ми е абсолютно идея. Методиката, която изпълнявам, която съм де-факто е моя принос към обработването на самата мускулатура, е една правилна техника на изпълнение, която дава една хирургическа точност за максимално точно третиране на самия мускул, което се явява при самия мускул, се явява едно пасивно упражнение, където успявам максимално да вкарам кръв в самия мускул, да му дам повече хранителни вещества, да му дам повече кислород и съответно да чакам неговата дейност, повече еластичност и съответно да постигна резултати, които искам.
по този начин не наранявам местата, които са възпалени или има даден проблем, а успявам самото кръвоснабдяване, успява да изликува и да спре възпалението. Тук ми възниква директно един въпрос. Защо хората, които по някакъв начин са придобили някаква специалност, някога с определени методологии, независимо дали вече са остарели, защо не искат да върват напред? Защо не искат да апгрейдат своите знания? И аз се задавам същия въпрос. Аз до ден днешен продължавам да уча, смисъл такъв, аз доста обикалям в чужбина. Всяка една визита ми аз се опитам да опитам нови терапии, която мога да пригода към моята. Винаги търся начин, в смисъл масажът, който съм започнах да прилагам преди 5 години, още от самата ни среща, преди 6 години, в момента е коренно различен от предишното време. Много по-интелигентно успявам да влезна в мускулатурата, много по, даже безболезнено, тъй като вече тя болката идва от самата кондиция на мускула, зависи от състоянието на периферните нерви, оттам идва и самата болка, а не от самия натиск. Желанието на хората, в смисъл и на опитвам се да го дам на младите кадри, които искат да се развиват в тази област. Успяват ли да бъдат полезни, успяват ли да бъдат да дадат една добра услуга на клиенти, всички ще имат работа. И те ще бъдат търсени, то е напълно. Това е основното. Основно терапевти не бива да разсъждават да го гледат от комерциалната гледна точка с цял само бизнес. Успеят ли да се концентрират от това да дадат всичко от себе си, мисля, че този успех ще им донесе това, което и ще търсят в крайна сметка. Да бъдат значими и да бъдат някакъв част от живота на хората, на които могат да дадат усмивка и да ги изликуват от това, което страдат. Абсолютно е възможно и осъществимо като цяло. Разбирам. Да започнем с възстановяването. Според тебе, какви са нуждите, спецификите и тънкостите за едно качествено, адекватно възстановяване, за да може ние като хора, практикуващи дали фитнес и бодибилдинг, дали някакъв отборен спорт, ще можем да извлечем максимум от нашето физическо натоварване? В смисъл, тези специфики, те не са непознати за хората. Въпросът е да успеем да направим нашата рутина, за да може да си ги изпълняваме. Още от самото начало, след тренировка или най-важното нещо първо е хидратацията. Да имаме хидратация в мускулатура. Самата хипертрофия, знаем, че мускул се изгражда във водна среда. Ние не трябва да даваме на мускула липсата от това нещо. Храната, витамините, всичко, което е допринася за това възстановяване след тежка тренировка или след тежък работен ден. Следващата стъпка е вече нашата терапия или независимо при кое да се осъществи, просто самата подготовка на мускула, за да поеме тези хранителни вещества, за да може да се осъществи само възстановяването като цяло. И всичко си е абсолютно взаимосвързано. Качествен сън, качествена храна, по-малко стрес, въпреки че в днешното ежедневие стрес е абсолютно голям и покачването на кортизол дава абсолютно много голямо значение в нашето ежедневие, но точно това са факторите, с които ние можем да го подтиснем и да може да дадем на тялото по-добър живот. То няма среда с абсолютно нула на стреса, по-скоро няма как, да. В днешно да време няма как. Самата адаптация, но това са основните неща. Аз самия, като продължавам да тренирам, аз не съм спирал толкова години, имам тежък физически труд, винаги отдавам значение на стречинга, което много често се пренебрегва по залите. Начинът на хранене, основната суплементация, която трябва да взема след тренировка, която ще ми даде нужното възстановяване на изхабения гликоген по време на тренировка, водната задръжка, това, което ти споделих, че при мен аз примерно си взимам бърз въглехидрат за възстановяване, креатин, който да се задържа водната задръжка, оттам нататък вече се минава към правилното хранене.
не оставя много голям прозорец между тренировката и хранене. Между края на тренировката и храненето. Да, защото това ти е най-важният период. Както след ставане от сън, така и след тренировка, тялото е с много нисък азотен баланс. Нужда да се зареди всичко, което е схабено, трябва да му го дадеш. За мен това е начинът, така работи тялото. Отнася за абсолютно всеки, защото анатомията, физиологията на човека е една. Независимо дали си професионален спортист, дали работиш в офиса, няма абсолютно никакво значение. Тук вече зависи от интензивността на тренировката, вече доколко повече ще успееш, доколко трябва да поемеш нужните хранителни вещества спрямо това калориен дефицит, който си изразходил през деня. И това вече може да се направи една програма като цялостна. Аз, примерно, в последните 2-3 месеца, почти всички мои клиенти, аз ги започвам още от влизането на вратата, как се храниш. При самото докосване аз усещам, че този мускул има нужда от въглехидрат, той е супер много разреден. Липса на вода, самия допер на кожата, аз вече усета, който съм придобил, мога да разбера дали този човек се хидратира, дали се храни правилно, какви проблеми има. Но най-важното, което е първо, хората трябва да определят своята цел. Дали искат да изчистят подкожни мазнини, дали искат да намалят тегло, да се чувстват по-здрав. Оттам да следят, защото виждам един голям хаос сред клиенти, които някой е чул за фастинг, но той иска да направи това, третия е чул за еди какво си и се взима просто с някакъв сбор и просто абсолютно всякаква каша. И накрая резултатът е незадоволителен за нито една от страните. Всеки иска всичко сега и веднага с абсолютно комбинация от методи. Няма го постоянство, няма такова. Откъдето чуй диета, започва да се пробва, независимо от тя, дали отговаря за неговото тяло. Затова моя съвет е консултирайте се с човек, който е наясно с тези неща, изцяло с работата на организма. Това е основното. Много от хората ми казват, ти ме караш да се храня като културист. За мен лично, от опита и всичките години, които съм бил в този спорт и съм живял с професионалисти в продължение на години, за мен най-голямите майстори за изчистване на подкожната мазнина, това е културистите, които са го такова. Защото елементи, които те използват, е точно как работи човешкият организъм. Нуждата, постоянния прием на протеини, което забързва метаболизма като цяло, което е много важно. Тук вече няма значение възрастта, защото метаболизма е абсолютно контролируем. Приемът на протеин, самото усвояване на организма да усвои протеина, се отделя енергия, която де-факто гори под кожната мазнина. И затова е много важно да се определи целта, резултати и какво искаш да постигнеш в крайна сметка, за да се насочиш в правилната посока, за да, първо да не губиш излишно време, да не губиш мотивация за това нещо, да се отказваш и съответно да си навлечеш болести и неща, хормонален дисбаланс и всичко, което се получава специално при дамите. С две думи, да намериш своя правилен, аз го наричам алгоритъм, правилна, ти го каза, рутина, правилните неща, да, които работят за теб. Добре, искам съвсем малко да направим една странична референция, да ми кажеш най-известните, за да могат хората да придобият представа, защото това аз не съм го срещал в интернет пространството специално за теб, знам за много хора, но да ми кажеш най-известните имена, с които си работил, като слагам много дебела линия, че Венци, както спомена, е 8 години в щаба на Биграми, който е един от най-известните културисти в последното десетилетие. Да, основната ми работа е с професионалисти, които са свързани с бодибилдинга. Винаги, когато съм се опитал да кача снимка или да промотирам, това не е с цел да насоча вниманието на това, че аз работя изцяло с културисти, а цялото ми показно на тези шампиони, на тези това, че първо, те са ми се доверили. Доверили са ми да разполагам с тялото, от което тяло тем зависи. Това е начинът им на живот, това е тяхната кариера. Те разчитат на това тяло да се изхранят. При мен с тях психическата умора е много по-голяма, отколкото физическата. Самото показване на това, че аз мога да се справя с обработването на тази мускулатура, болка ми дава възможността и смилостта да кажа, че мога да се справя с всеки един мускул и да му дам нуждото, което той има.
когато показвам обработването на дадена мускулатура на гръб на културист, не е да покажа, че аз пак работя с културист, а да покажа какво се случва с самия мускул, къде са прихапа нервите, къде има мускулно срастване, къде е нарушен кръвопритока, къде е, има напрежение на фасцията. Това се случва при всеки един човек, нормален спортист, независимо дали работи в офис, където и да е. Логично, анатомията и физиологията на човека е една и съща, независимо с какво се занимава. Големите имена, и до ден днешен продължавам да работя с тях, даже се насочвам и към младата генерация, които ти първо навлизат в културизма, с Андро Джак, с горилата, другия дебел, който се появява вече. Смисъл, ние сме свързани абсолютно всичко. Аз съм вече 6 години в този бизнес, като за работа с професионалисти, а иначе като цяло вече от 25 години съм в сферата, като говорим за тренировки, диетолог и вече терапевт, който изцяло е занимава с... Целият кръг е затворен просто. И според мен е много важно да спомене, че тези хора, те те търсят, а не обратното. И да, то... Защото ето тук някой може да си каже, да, ама той ходи, им се предлага, после кача снимки. Тези хора, те го търсят, а не обратното, което също и може да... И доста от материалите, които съм ходил и както сега се връщам от Иван, аз съм ги спестил, не парадирам с това. Аз това, което казвам, че вижте колко е важно самата грижа на мускула, за да бъде здрав, за да може да протече една подготовка правилно. И знаеш ли защо те питам? Това по-скоро не е за да ти направя някаква безобразна реклама, а е по-скоро ти знаеш от какво има нужда, както каза, всеки мускул, всяко едно тяло. Тази информация не искаш да си отнесеш с тебе някъде си. Това искаш, ми идеята е на асоциацията. Да предоставиш, искаш абсолютно да я предоставиш и срещаш едва ли не неразбирателство, някакви съмнения от хора, които не искат да се развиват. И не искат даже и да пробват или да се поинтересуват, аджеба с какво се занимаваш. Това ми е основното. Затова вече малко промених стратегията си на работа. Доста от проблемите, които се умявам да помогна на хората, вече ги свързвам с начина, защото всяка една мускулатура е различна. Генетично мускулатурата може да е много твърда. При това положение се изисква първо много повече грижа. Второ, начина, знанията ми, които са свързани с храненето. Ще направя хранителен режим с цел да разреда мускула, да може да омекне, за да мога аз да влезна и да си свърша работата. Съответно ще направя хранителния режим, ще мога да изготвя някаква програма за тренировки, защото при наличие на възпомене това, което съм научил от американците от годините, които работя, за да приложа моята методика, е, че те никога не спират трениращи или човека от движение. Не го лишават от това, болита работа, ти вече трябва да спреш да тренираш. Напротив, той трябва да самото движение те пази. Самото движение дава на мускул или самата контракция на мускула ти дава повече кръвоприток. Самия имаш ли кръв, възпалението и болката ще изчезне. Така че абсолютно си цялата ми програма вече и начин на работа е тренировка, хранене и възстановяване. И вече резултата ми се покачва много по-добре става. Това, което каза за лекуващите лекари, за общо практикуващите лекари, при нас зависи ако, защото има, не искам да омаловажавам никой, има лекари, които тренират, спортуват, изглеждат добре, но има и такива, които са от една такава малко по-стара генерация, които първите им три въпроса, независимо какво ти е състоянието, е пушиш ли, ако е не, следващия въпрос е пиеш ли, ако е не, следващия въпрос е тренираш. Ако тренираш, ти вече трябва да спреш да тренираш, трябва да се залежиш и какво се случва? Залежиш, консумираш някакви медикаменти, съсипва ти се организма и се чудиш после какво се случва. Абсолютно. До известна степен това ми е предимство и пред другите терапевти. В смисъл, не умалужавам и аз труда, всеки си има знания, но това, че има някои, които изобщо не са влизали в зала и изобщо не са наясно с материята, която се усвоява, няма как да това всичко, което го пише в учебника, да го приложиш към всеки един индивид като цяло. При мен методиката, която е изградена, е вече фидбек, който съм получил от хилядите хора, които са такова. В случая аз лично по мен всички травми, няма травма, която аз да не съм изпитал и няма травма, на която да не съм си повлиял.
Доскоро имах проблеми с рамото около година и половина. Имам резонанс, при който излезна на резонанс, че имам травматично изместване като цяло на рамото, което нямаше да ми позволи. Повече лекарите казаха, няма какво да направим по въпроса. Аз викам, това е абсурдно. С помощта на колежката, която съм обучил и работи, тренировките, които промених цялата си програма, след 3 месеца имам вече абсолютно пълно възстановяване, пълна амплитуда на движение на работа и тренирам абсолютно както съм тренирал преди 20 години. Така че няма невъзможни места. Ако травмата зависи от мускул или има мускулен проблем, може да помогнем при всички положения. Има такива случаи, които не са в моята компетенция, аз никога не се бъркам. Винаги изучавам случая детайлно, от самото ежедневие, от начина както спи, как се храни, къде какво прави, къде ходи. Чак тогава аз мога да дам конкретно мнение, да се ангажирам с нея, дали мога да помогна или не. Никога няма да злоупотреба с това, че той ма знае, че имам резултатност и така да се повлияе. Към всеки се подхожда абсолютно индивидуално. Това е основното, че не спирайте да движението дава здраве. Правилното хранене ви дава също здраве. Всеки може да намери в своето ежедневие 1 час за храна, 10 минути да си планира за следващия ден какво да хапне, не се изисква. Просто е въпрос на навик. Желание най-вече. Подхванахме темата за травматичността, болести и проблеми с физически, физиологични проблеми с напредването на възрастта. Искам да попитам как физическата активност ни предпазва от всичко, от болести, от как забавя напредването на възрастта, ако щеш. Общо ето как физическата активност ни повлиява благоприятно, като отново да. една дебела линия. Няма как да има каквото и да е дълголетие без адекватно възстановяване. Тоест, вие не може да сте 30 години в залата, да очаквате някакви резултати и да не се възстановявате правилно, като отново това е цялото нещо под шапката на възстановяването. Абсолютно. И сега, може и да не може 60 годишен мъж да тренира като 20 годишен, но въпреки това може да се поддържа една добра форма. След всичките години работа за мен с хиляди хора, което съм установил, че първият най-важен основен източник на проблема е това е неправилна позиция на тялото в ежедневието. Било на работното място, било начин на сън. Самата неправилна позиция води до ини спазми и загуба на еластичност на самата мускулатура, което до известна степен може да направи мускулен дисбаланс, може да повлияе на опорно-двигателния апарат, като изкривяване, различните видове изкривяване. И при нарушаване на тази мобилност и не работа на тази мускулатура на основни мускулни групи, започва работа и действието да се извършва от сухожилия, които при самото триене се поражда възпаление. Всичко това може да се избегне с самата грижа за тялото, промяне на някои навици в ежедневието и да се опитаме да намерим време за повече движение. Самото движение дава възможност на мускул да работи. Когато един мускул работи, той е достатъчно кръвоснабден, съответно няма как да се получи възпаление. Имаш ли пълната мобилност или пълната траектория на движение, на която и да е част на мускулатурата, няма причина да се получи възпаление от тази гледна точка. И съответно с нарастване с годините, с неправилни стойки, примерно при спане, което много често се получава при спане по корем, ръката под възглавницата. Давам го пример, защото той е най-често срещани. Оттам имаш спазмиране на мускулатурите, които са основно мускулатурата за спомагателните мускули за движение на рамото. Съответно движението и обема на движението се скъсява и оттам вече се поражда самото възпаление и проблемите примерно в рамената, най-често срещано. Във времето успяваш ли да се грижиш за самата мускулатура, за начинът на хранене? Нормална физическа активност, не е нужно да ходиш 6 пъти в фитнеса и да ходиш вече за момчетата. 3 часа. И за хората, които тренират малко по-интензивно, даже за удоволствие имат повече 5-6 тренировки,
Съвета ми е, погрежете се за възстановяване, защото това е най-важното, защото винаги не са ли грижа с този мускул да му дадеш максималния капацитет на работа, винаги стигаш един лимит, в който няма да имаш развитие. Достигнеш този лимит, колкото и повече да полагаш усилия, колкото може, не приложиш ли тактиката и примерно масаж, стречинг, правилно хранени, ти сам се ограничаваш себе си. Това е разликата. Кажи ми, повечето хора, които ни гледат в момента, вероятно са си в офиса, вероятно вече са на стола 2-3 часа. Аз имам подобен навик, когато съм в офиса, аз не пуша, не мога да кажа, т.е. не си губа време, т.е. не излизам в някакви кратки почивки. Аз застанали на стола, съм на компютъра 2-3-4 часа, докато се сета, примерно, че съм гладен, че ми се пие нещо, разхода се за 5-6 минути и после пак се върна също нещо. Кажи някакви добри практики. Практики в момента, като гледате добре, малко да станат, да се развижат, да се изправят гърба и просто да го направят. Това е практика, елементарни движения. В моя профил аз не случайно съм сложил 4-5 видеа, които могат спокойно всеки може да ги види и да ги погледне. Това са на основните стречени, които всеки може да ги ползва на работното място, независимо дали е в офис, дали е шофира или както, независимо от работата, която извършва. Всяка една позиция на тялото, когато един мускул е под напрежение повече от 20 минути, той е склонен да спазмира. С течение на времето, месец, година, това няма как да стане веднага. Оттам се получават те самите срастване, мускула става като на бута, има заклещване на нерви, оттам вече се пораждат и абсолютно всички проблеми. Затова на всеки 20 минути просто стани, раздвижи се, елементарна загрявка или някакъв вид движение направи. Просто му дай този мускул да се раздвижи, да му влезне кръвчицата вътре в него. Доколкото знам, има и разбиране, че след тренировка, примерно, трябва да оставим тялото в пълен покой 10-15 минути и чак след това да правим стречинг. Това има ли го като практика? Успокояване на полза и до известна степен го има вече. На много хора даже казвам, пропусни последното си упражнение, когато е по програма, защото ми се казва, аз нямам време за стречинг. Изпусни последните 4 серии, които можеш да направиш. За това време си направи един стречинг, което ще ти даде много повече резултатност на цялата тренировка, която си направил. Но да, нека да се успокоява пулса, просто кръвта, ако има по-голямо напомпване на мускулатурата, нека да се успокоя малко мускулатурата като цяло. И смисъл да се направят. Ако нямаш време, поне направи стречинг на мускулните групи, които си натоварял по време на тази тренировка. Веднага след това си вземи нужната суплементация, нужните неща, които веднага да реагират на мускулатурата, да можеш да заредиш изхабените запаси, да потиснеш кортизол, да възвърнеш изхабения гликоген, защото много често грешката е избягването на въглехидрати. Като казвам, при хора не се, и специално за дамите, не се плашете от въглехидрата. Те ви дават по-добрата форма, по-голямата твърдост на мускулатурата и ви дават и силата, и енергията, и цялата жизнеспособност. И това е вече основната храна за мозъка, е въглехидрата. Той се храни с глюкоза, с нещо останало. Нахранете се, това са ви най-важните моменти, които трябва да станат след тренировка. И стречинг. Примерно, дадено, просто елементарен, може от всякъде да се получи информация. Било в YouTube, където и да е. Насякъде има информация за различни видове стречинг. Просто го направете като част от тренировката, за да имате по-голяма резултатност. Сега ще ти кажа, защото питам. Аз съм от тези хора, които, извинявам се на всички, които по някакъв начин работят в фитнес зали. Аз съм точно от тези хора, които си тръгват последни. И наистина неща, време не остава. Понякога действително така пропускам по една серия от всяко упражнение, остават ми някакви 3-4-5 минути в края, но това е напълно достатъчно. Кажи ми, за подобни хора като мен, и ти тренираш вечер, за подобни хора като нас, какво е най-доброто след тренировка? След като нямаш вече някакъв план или цел, която да готвиш състезание или примерно, което да ти е свързано, просто си го правиш за тонус, за мускулатура и така нататък, това е което казах преди малко. Изпусни последното упражнение. Предполагам, че то ще е или изолиращо, да, или нещо. Просто го изпусни, няма да ти е базово упражнение. Времето, в което ти ще направиш
ще спестиш от тези, може да са 2-3 минути или 4, ако правиш 4 серии по минута и половина почивка, значи имаш абсолютно достатъчно време да си направиш елементарния стречинг, който веднага след това, когато отпусна самата мускулатура, имаш разтягане на меките, на дълбоките тъкани, след като вече регулярно идваш при мен, ще може да достигнеш и до там, но ако не идваш, няма как да се случи. Това е отделен въпрос. Вече дали ще пиеш протеиновия шейк, дали ще си пиеш въглехидрат или това, то ще си отиде там, където му място, ще подготвиш организма и след това си направи следващото хранение. Повярвай, много повече ще спечелиш, отколкото ако не го направиш. Още един въпрос относно стречинга. На какво мнение си за стречинг с уреди, стречинг с тежести? Защото това също съм го опитал и може би е окей. Okay. Това нека да се направи вече при абсолютно много добра запознаване с материята и правилното изпълнение на упражнението. Разбирам. Много често, още като влезна в залата, едва му съдържам да не тръгна по всички уреди, само да ги нагласим отляво, отдясно, отдолу, отгоре. А ако тръгне да прави стречинг и такова, има голяма вероятност от при разтягане такова. Трябва да е абсолютно запознат с правилната техника на изпълнение, абсолютната безопасност с цяло да ни... Да не разтегне нещо, пък да направи съответно проблем някъде другаде. Абсолютно съм съгласен. По принцип, даже с дебеля с шампиона, направихме нещо различно. Аз в момента и го проповядвам по залите на всички смисъл, всички трениращи, които идват. С него започваме с цял предпазване, тъй като тренира с много големи тежести и да подготвим самата мускулатура после за по-добра работа, ние започваме с тези изолиращи упражнения. Примерно при тренировка с грани, ние започваме с свайс, подготовка с свайс, разтягане, добре загряване, обработване на спомагателните мускули, които участват при тренировката. Примерно хванахме с за гърди. Mm-hmm. Чак тогава започваме след 4-5 до 6 серии и подготвяме те. Чак тогава започваме основните базови упражнения, които са свързани с тренировката. При нас гради, вече рамената са подготвени. Има циркулация на кръвта. Имаш по-голям контрол и вече много по-голям усет. Защото ако започнеш с тренировка, веднага отидеш на лек преста и започнеш да вдигаш, на четвърта, пета серия чак започва загряването. Няма значение дали загряваш с лост или с такова. Пробвайте, нека всеки да пробва. Да направи 4 до 6 серии, примерно на файс машина или един елементарен файс, да загрее цялата раменния пояс. След това да легне на лежанката или било с дъмбели, да просто всеки един съм абсолютно сигурен, че ще усети разликата. По-голямия контрол, по-голямото напомпване, по-голямото кръвоприлива в самия мускул. И повече сила. Най-вече повече сила. Абсолютно всички трибойци много, много добре покачиха силата си при тренировките. Абсолютно също се отнася за тренировката за крака. Никога с професионалисти не започваме първо упражнение клек или лек преса. Никога. Първото тренират много тежко. Единствената превенция за колената е да загрееш спомагателните мускули, които са свързани към квадрицепса. Винаги се започва абдуктори, абдуктори тежко загряване от 6 до 7 серии. Вече при самия крек или лек преса ти вече разчиташ и на глутеуса, на страничната част на мускулатурата, която участват при самия клек и ти дава много по-голяма стабилност. Контролът, който ти ще осъществиш при самия клек, ще предпази проблемите с колената. Тони половина бута бикрами, колкото Рони Колман на лек преса, но преди това ми поне 15 минути вече подготовка за тази мускулатура. И на мен, честно казано, ми е странно, когато видя някой, буквално влиза в залата, турникета, отива да се съблече и буквално първото му упражнение е набиране. Защо? Няма как. Набирането е много тежко упражнение. Няма как да се започне с набиране. Трябва да го приемат. Аз съм го видял, защото работя не съм доста години. Просто пробвайте го. Пробвай, нищо няма да стане. Пробвай го. Започни от тренировката отзад напред. Едно по-леко това упражнение. Това е по същия начин. Не знам дали говорите за субстанции, които се взимат. За тях мога да кажа доста неща. Което пак виждам обрата, което те ползват по... И когато започва една подготовка за състезание, се наблягат на чак когато вече си в много калориен голям дефицит преди състезание вече, тогава
увеличават калориите, но с цел самата водна задръжка на мускулатурата. Никога не се изсушават. Умишлено те поддържат водната задръжка. С цел да запазят доколкото е възможно мускулатурата и да поддържат да изчистват. От контузии, от травми и така. Точно най-вече заради контузии трябва. Самото изсушаване, самото търкане дава абсолютно край. Никога даже и да се подготвите за една елементарна плажна форма за лятото, не допускайте до момента, в който вие ще почивате, да изсушите тялото, защото при една генетично твърда мускулатура това ще ви създаде много голям проблем. И докато трябва подготовка, всичко ще е окей, но след това вече обратния процес и всичко свързано ще започне да боли и тогава ще трябва да се срещнем. Ние като компания сме в кампания не на стероидите и най-вече, защото има първо, че има изключително негативни ефекти. Второ, не трябва да бъдат консумирани, трябва да бъдат употребявани от всички. Ако си състезател и си изкараш парите с това нещо, никой няма да ти каже абсолютно нещо. Но даже има предвид... мистер Олимпият, аз мога да по всякакъв начин мога да кажа, че той почти и избягва, приема и при него всичко абсолютно сведено минимално, доколкото е възможно по-малко и по-малко да се взема. И има и предвид, че хората се разменят с някаква информация, която е първо невярна, непотвърдена, носи се от уста на уста в квартални фитнеси, в не толкова квартални фитнеси, в фитнеси в по-малки населени места. Кой чу, кой не дочу и оттам насетне се завърта се един цикъл, който е дезинформация и се чудят после защо съм с нарушени хормони, защо не мога да правя това, защото не си свършил абсолютно нищо, което трябва ти и изобщо нямаш работа с тия медикаменти. Даже който и да се е позволил да го вземе, той пак няма нужната информация и създаденият начин на живот да се храни, да тренира правилно, да почива, да се възстановява и да ги ползва. Става абсолютно безсмислено, абсолютно отровен и абсолютно унищожаване на организма от всякакъв аспект. Абсолютно всичко е възможно да се постигне и без това, без тези декаменти. Една нормална суплементация, нужните витамини. Аз по принцип лично това, което пробвах в последно време, ми се отрази много добре за мен. Някой, ако иска, може да го пробва, но аз примахнах абсолютно всякакви видове зеленчуци от моята храна. Достигнах много добра форма. Основно въглехидрати и протеини, мазнини, които са ми трите основни неща като цяло за развитието. И си набавям абсолютно всички тези витамини. Взимам си пакове, които има абсолютно цялата матрица. За тялото, което искам също специално за проблемите. Само като вметка искам да го направя. Чувствам се, когато някой вече има проблеми, започва да го боли рано. Кажи ми какви добавки да взема, за да мога да се излекувам. Те са за превенция, те са за преди да започне да те боли. Глюкозамина, хондроитина, колагена, най-основните неща. Взимайте ги профилактично, преди да се стигне до проблема. Вече когато стигнете до проблемата, това са просто, те няма как да ви помогнат, нито има нещо, което да ви излекува проблема. Може да спре болката, да убие болката, но не да примахне самият проблем. Ма виж, че те хората така разсъждават. Дай ми нещо да взема да стана як, дай ми нещо да се оправя, дай ми... Чакайте, бе, хора. Абсолютно пълното разсъждение е да боли мараното, викам, от когато боли, ми от 4 години. Какво правиш 4 години? Кажи ми, аджиба, аз 4 години, какво трябва години да направя? Насякъде вика, обиколих такова. Ти грижи положи за тези си, ми нищо. Пълната дезинформация като цяло. Ние минахме през повечето въпроси. На мен ми хрумва един въпрос така на Прима Виста, да кажеш нещо интересно от кухнята на професионалистите, което би помогнало и на нашите зрители. Или хайде, ако да не кажем нашите зрители, че някой може да се обиди, което би помогнало на мен като абсолютен аматьор, като абсолютен любител. Колкото е странно да звучи, няма абсолютно никаква тайна. Всичко си е абсолютно... При тях вече самата отдаденост, самото постоянство и стремежа към тази цел да се осъществи. Това е.
Аз даже да, наскоро с кой бях говорил с Румен Спецов, когато бяхме в Дубай и са такова. Той вика, защото аз получавах храната за бикрами, съответно и моята храна. Вика, дай да видя какво еде. Отваряме храната и викаме, виж, бикрами, написано, аз го имам и на снимка, бикрами, телешко, 200 грама, ориз, 270 грама. Това му е дозата и аспержи. Нищо повече, няма никаква тайна. Не да кажеш някоя подправка. Така. Няма абсолютно никаква подправка. Аз затова ти казвам, че те са най-големите майстори за чистене на подкожната мазнина или за хипертрофията, защото организма, мускула се храни с аминокиселини, с постоянен прием на биотечини. Мазнините, които са в умерено спрямо протеина, защото той няма как да се усвои без мазнината, и въглехидрата. Никога не спират въглехидрата. И затова пак го казвам, не се плашете от въглехидрата, той ви е нужен. Това е важна основна състояние. Може да намалиш, може да избегнеш много храната. Пълната ликвидация на без никакъв въглехидрат. Или го направи като детокс за седмица, две. Максимум, но не остави организма да се смачка, не остави да мозъка да ти повлияе на цялостното състояние. Та няма никаква тайна. Всичко е постоянство, грижа за тялото, добро възстановяване, добро сън, добър сън. И това е основното. При тях различното вече е, което ни няма как да са заимствани, защото на него това му е наше нежел. Той се занимава на 100% единствено и само с това. Няма как ти, свързан с работа, бизнес, семейство и така нататък, да отделиш абсолютно същото внимание както за това. При тях е малко по-различно и с тяхните резултати са много по-добри от наши, но това е начин на живот, професионализма. За тези, които искат да имат пълноценен начин, да са свързани всичко да е синхронизирано с работа, семейство и така нататък. Просто си изгради една рутина, правилните храни, не прикалявай с нещата, тренирай, движи се, вземи си нужните витамини. Не е много сложно. Прав си. Прав си, трябва да имаш изградени навици. Навик се изгражда Точно. За две седмици. Минимум две седмици. Психологи са установили до 30 дни мозъка може да придоби навик и почва да си го търси. Трябва да издържиш две седмици. Нуждата. Аз в смисъл, когато съм започнал и реша да влезна в режим, до 3 седмици са ми необходими. Аз вече чувствам за нуждата от сладко, от шоколад и такива работи. Абсолютно изчезва и го потискам. Но просто съм успявам да се настроя. Това вече се... Това си говорихме в предишния подкаст с Геннадий. И уточнихме там, че когато си изградиш навици, ти нямаш толкова нужда от така наречения junk food. Защото хората, които консумират постоянно junk food, те не могат да оценят дори самия вкус, защото ти примерно се храниш 1, 2, 3, 5 месеца по някакъв режим, не си позволил едно чит хранене, едно мръсно хранене. И когато вече ти дойде момента да хапнеш нещо по-така и ти оценяваш защо това нещо Абсолютно. Ти е на трапезата. А когато всеки ден, примерно, ядеш пица, ядеш... Ти не можеш да... Абсолютно правилно, точно така. Даже в момента, когато аз вече имам около 13 до 16 седмици, вече съм на хранителен режим и мисля, че достигнах много добра кондиция. Опитах се да junk food. Просто е така, нямаше възможност да си взема храна. Аз имах проблеми с стомаха веднага след това. Да. Значи, задължително е това. Около 3 месеца вече имам абсолютно изчистване. Това е едно съвсем леко пържено или някаква друг вид мазнина или пристарял и такова, вече стомаха ми става по-чувствителен. Не се почувствах добре, нямам нужда от него. Не, че не мога, нито се готвя за състезание, нито нищо. Просто така се чувствам по-жив, по-силен и по-адекватен в цялата ситуация. Мога да допълна, че не е нужно хранителният режим да е радикален, строг, да сте, както Венци каза, да изключите въглехидратите. Това абсолютно не е нужно. Изградете си просто навици, намерете кои храни ви допадат като вкус, намерете кои храни може да готвите, защото го има и този момент. И когато организма ви поиска нещо мръсно в течение на този процес, дайте му го, за да разберете, че не е чак толкова нужно и той ще спре да го иска в последствие на самия път, който извървявате. Абсолютно. Направете хранителен режим, който абсолютно е възможно да се направи с храни, които обичат всеки един. Това е основното. Въпросът е навика. Другото, което забелязваме,
Много важна съществена част по подреждане на този хранителен режим е самото планиране на храната през деня. Аз по принцип съвета, който давам, никога не си лягай вечерта, преди да знаеш на другия ден, както всеки си има органайзер, къде е, какво ще ходи, да си направиш програма така, че да можеш да имаш прием на храна. Или поне заместител на хранене, но никога не оставя голям прозорец от 4-5 часа да не даваш нищо на организма. Свикнеш ли с тази рутина, абсолютно всичко се промени. Някога и да се случи инцидентно, да не можеш да се хапнеш, това няма да ти повлияе на самото състояние, след като вече си имал един дълъг период и тялото си е влезнало в един работен режим на добра контролируемост на хранителните вещества. Така че абсолютно си е нормално. Хрумна ми още един въпрос. Оптимално време за тренировка, защото преди малко подхванахме темата с кортизола, а когато си повече от необходимото време в залата, започваш да отделяш повече кортизол. И аз ще кажа как го хващам това нещо. Абсолютно. Когато тренирайки в залата, когато започвам да се разсейвам, въпреки че съм с слушалки, или когато започвам да се прозявам повече, някой сега ще каже, ти се прозяваш повече, защото в залата няма кислород. Да, така е, но се прозявам и повече, когато вече започвам да отделя малко повече кортизол и започвам да имам дефицит на внимание към самата тренировка. Оптималното време за тренировка според теб и оптималното време за тренировка на дебеле. Значи, дебеля не тренира повече от 45 минути на тренировка, когато се готви за мистер Олимпия. При тази мускулатура, при този обем и детайлното обработване на мускулатурата като цяло. Но общо взето, зависимо сега от начина на тренировката, интензивност на тренировката, аз го слагам между 40-45 минути, абсолютно достатъчно, макар и силно интензивна да е. Но пак е спрямо нуждите на всеки клиент. Тренировка, когато чуя 2 часа в залата, за мен това е абсурдно. Значи час и половина преди тренировка имаш едно хранене, 2 часа имаш тренировка, след 1 час това ти става прозорец от 5 часа, в който ти нямаш никакъв прием на нито минерали, нито на протеини, нито на въглехидрати, на абсолютно нищо. Някой път е приуморен, след тренировка не ми се иде, ям след час и половина. Ето ти го прозорец от 7 часа. Първото забавяне на метаболизма и пълната грешка от това двучасово трениране е на лице. Нямаш абсолютно... няма нужда от това нещо. Независимо дали тренираш абсолютно цяло тяло или отделна мускулна група, или имаш горна част или долна част, направи базовите упражнения, направи си една интензивност, направи си едно кардио от 20-25 минути максимум и вече подреди от останалата част от деня си. Да се възстанови, да се нахрани този мускул, защото няма да имаш резултат. Дали тренираш 45, дали тренираш 2 часа или нямаш ли го предишното хранене, да дадеш енергиен източник на организма, нямаш ли приемат на аминокиселини от протеина, който да е пак отново преди тренировка, но основно енергиен източник, който и съответно след тренировка абсолютно нисък азотен баланс, абсолютно нужда от възстановяване на гликоген, на биотъчини, всичко е изразходено по време на тренировката. Оттам вече ти идва храненето, хидратацията, даваш на организма и мускула, всичко си работи. Метаболизма си остава по същия начин, не го забавяш, няма голяма разлика в границите и абсолютно всичко се получава. Ти сега обина 90% от гледащите надежда да си 45 минути тренировка на биграми. Абсолютно не на 100%, аз и ги имам заснимане. Някой, ако искаш, им ги качува и ще ги направим. Това основно тренира много тежко, много малка пауза между упражнението, всичко дава абсолютно на макс. Отива там, защото знае защо е там. Винаги, да. При този вид тренировки задължително, моето наблюдение, аз също съм го пробвал при мен, това няма как тази тренировка на неговата да бъде тежка, толкова кратка и интензивна, да е сутрин на гладно или след закуска. Значи този вид тренировки, пак казвам, трябва да си имаш основната цел, какво искаш да постигнеш и какво трябва да направиш. Значи при него се получава, има една закуска, едно междинно хранене, има и обяд. Чак тогава може да се позволи тази вид тренировка. И след това има още 3 хранене за след тренировка до края на деня. Плюс кардио на гладно 1 час, кардио след преди сън още 1 час. Това му е тренировката. Затова тренировката му е 45 минути. Реагираме абсолютно пълен,
бустер на мускулната група и детайлно обработване на дадена мускулна група за деня, която сме подготвили предния ден и съответно след тренировка ще я довършим с цел да вкараме много повече хранителни вещества, много повече кислород и много повече вода в самата мускулна клетка. Това е идеята на самия масаж, не да остане, не да стимулира лимфата, лимфопотока, за да може да изкараш ненужната вода под кожата, но максимално да запазиш водата в молекулите, в вода до 5-6 молекули може да се запазят в самата мускулна клетка, което вече ще доведе до самата хипертрофия на мускула или ще предпази от катаболния процес на самата мускулатура. И вече тогава резултатът ще е на лице. Разбирам. Добре. Имам един въпрос за състояния, при които дълбоко тъканния масаж е подходящ. Кога, абсолютно кога... всеки е подходящ дълбоко тъканния масаж. С една дума. Аз още в началото ти казах, че анатомът физиолог, тя е една и същата човека. Дали си в офис, дали си в зала, то ти е нужно. Нуждата от това ще предпази от изкривяване. Хиляди са болести. В смисъл на моя сайт съм ги описал с подробно. Сега няма смисъл да изпадна в терминология и така нататък. С цел да не... както и да е. Но абсолютната пълна защита на организма е максималното обработване на самия мускул и пълния капацитет на работа. Ако се забелязал снимките, които качвам, как има едно напомпване. Първо, това е едно пасивна тренировка за самия мускул. Второ, самия мускул започва да се пълни с кръв отдолу нагоре, което му дава пълния капацитет вече на работа и ти можеш да си ползваш мускула, който... която му е неговата работа. Финален въпрос. Какво ще кажеш на хората, които ни гледат? Да се грижат повече за себе си, да, доколкото могат да преодолеят стреса, който е налегнал всички в нашето ежедневие, правилно хранение и най-вече движение, да има една изграждане на една рутина, която ще подобри пълноценното им здравословно състояние като цяло, независимо от възрастта, независимо от целите и специално за малото поколение, които идват, защото съм забелявал при мен 20 годишни момчета, на които гърба е много по-зле, отколкото моя или твоя. Заради липсата на тези навици, които трябва да се изградат още в самото начало. Та движете се, спортувайте, хранете се правилно и почивайте правилно. Всичко останало се нареди. Финалните думи от мен са най-вероятно очакване. Пак ви споделям за giveaway. Не толкова колкото да раздадем нещо. На нас идеята ни в момента е да разберем вие какво искате да виждате повече в този подкаст. С Венци се познаваме от доста време. Имайте предвид, че нещата, които казва, действително ви казва от първо лице. Аз тук като най-близък наблюдател виждам, че не ги говори нещата с страст. Така че слушайте се и в неговите думи. Коментирайте какво искате да виждате и до следващия епизод. Чао!